Ние продължаваме напред в посока Пловдив, тъй като галерия Сариев посрещна 2021 година с изложбата Стъкло, газ и електричество. Вижте повече. Галерия Сариев посрещна новата година с изложбата Стъкло, газ и електричество. Изложба изцяло с творби с неон и проектни рисунки на авторите Рада Букова, Мариана Василева, Венцислав Занков, Правдолюб Иванов, Викенти Комицки, Стефан Николаев, Калин Серапионов, Димитър Солаков, Камен Стоянов, Самуил Стоянов, Красимир Тързиев. Селекцията на Веселина Сариева представя обстойна ретроспекция на творби и автори, работили с този материал, вече утвърдено проникнал в стилистиката на съвременното изкуство. Цялата изложба може да бъде разгледана онлайн, а част от нея за предпочитане в тъмните часове на витрината на галерията. Тази изложба Стъкло, газ и електричество, да кажем, че съм я почувствала преди да съм я видяла и преди да съм я реализирала. Тя чувства наистина това жужжене, което има във въздуха, което чуваме, когато се приближим до един неон. Едно жужжене, което създава електричеството, което създава светлината, което създава този сблъсък между тези три неща, или сблъсък, или среща, да кажем, между тези три неща, стъклото, газа и електричеството. И реално погледнато се върнах и видях творбите на автори, които са работили с неон в българското съвременно изкуство, назад, и се опитах да намеря в тях точно тази чувствителност на една несигурност, на едно съмнение в самото изкуство, в нещата, в света на комерса. Неона като материал идва от света на рекламата. И реално погледнато, сблъсквайки се с света на изкуството, там се получава нещо много интересно. От представените автори най-рано започва да работи с неон Стефан Николаев. Неговата творба Балкан Тон е представена в виртуалната част на изложбата. За всяка творба в сайта на галерията има и описателен текст на български и английски език. Има, разбира се, творби, да речем, като на Рада Букова, която е сайт-специфик творба, която беше направена за нощта на музеите и галериите, на Кинокосмос, когато бяха светнати само две букви от табелата на Кинокосмос. Има творби, които са типични неонови надписи с съобщения, да речем, на Правдолюб Иванов, малко-много-малко, или пък на английски, on the wrong side. Нали, типични неонови надписи. Най-новата творба е от миналата 2020 година. Тя е на Венцислав Занков. Едно огнено светещо дърво. То много, много добре показва моята чувствителност и моето усещане за неона днес и за неона сега, през погледа на хора, които живеят в съвременния свят. Това е времето, в което живеем, и исках да дам тая чувствителност на хората, без значение, че може никой да не мине по улицата, без значение, че може изложбата да няма комерциален успех, или да няма никакъв успех, или никой да не я види. Просто исках да го направя. Някакси имах нужда, и някакси това е подарък за мен, и за авторите, и за хората, които участваме. И ако някой човек го хареса и го почувства, много бих се радвала.